My name is Roberto Risi, the CEO of the DR brand. It's the second year we are here in Geneva. Както и миналата година, италианската компания DR Motor представи китайски автомобили хомологирани за пазарите в Европа. Моделите SW20 и CW20 са построени на базата на показания миналата година DR1. Дължината на автомобила е 3,80, широчината 1,62, а височината 1,58. Обемът на багажника е от 300 до 550 литра. В гамата от двигатели има две бензинови предложения – 1,3 литра 85 конски сили и 1,5 литра 105 конски сили. Белият SW20 е спортен вариант с подобаващ аеродинамичен кит и 18 солови гуми. Червеният CW20 е имитация на кросовър с леки пластмасови защитни кори, рейки на покрива и 16 солови гуми.